Гъсеници подлудиха Созополското село Габър. От 10 дни пълзящите гадинки ядат листата на гората в селото. Над 50 дървета вече са унищожени от вредителите, жалва се кметът на селото Димитър Трънков. Преди седмица идвах, беше много малки размери, но завчера идвах много по-голям мащаб за невероятно кратко време. Пашкулите на гъсениците задушават растителността и по този начин вредят на развитието на дървото. Колкото по-навътре влизаме в гората, зелените листа по дърветата изчезват за сметка на гъсениците, които се умножават. Гъсениците застрашават сериозно и дърветата в селото, защото и там са плъзнали. Вече влизат и в селото и голяма напаст. Както оная година за бръмбарите, за тия колорадските бръмбари, същата работа са и те и никой не взема мерки. Според експерти, причината за появата на гъсениците е ненавременното пръскане срещу тях тази година от лесовъдната станция във Варна. Просто не бяха получени сведения на време, че този вредител се развива. Не бяха осигурени също и необходимите финансови ресурси. И поради тази причина се достигне до това положение, като от сега нататък да се пръска просто няма смисъл, тъй като пораженията са нанесени. В момента няма как да се спре унищожението на дърветата от гъсеници в село Габър. Трябва просто да се изчакат 2-3 дни, докато гъсениците станат на ларви и така ще изчезнат. Трябва да е едно предупреждение за следващата година, тъй като аз съм запознат с разпространението на вредителя и мога да ви гарантирам, че през следващата година пораженията ще бъдат още по-големи. Затова през следващата година, още някъде от средата на месец април, между 15 и 20 април, всички компетентни органи трябва да бъдат готови с препаратите и да бъде извършено авиотретиране с биопрепарати. За съжаление обаче на унищожените дървета ще им трябва доста време, докато се възстановят напълно от нападението на гъсениците. До тогава те ще изглеждат в този вид.